Здравейте! Днес ще говоря за образуване на изречения в минало продължително време. Ще разгледам три по вид изречения – положителни, отрицателни и въпросителни. Започвам с положителните изречения. Да вземем за пример изречението You are studying when she called. Това изречение е в минало продължително време. Започва с извършител на действието you. Това е подлога. След това имаме минало време на спомагателният глагол съм. Were. Последвано от смислов глагол study с окончание ing. Когато имаме трето лице единствено число he, she or it, използваме вместо were was. Отрицателни изречения в минало продължително време образуваме, като на първо място запишем отново извършителят на действието, след това запишем weren't и wasn't, в зависимост от това кой извършва действието, като weren't и wasn't са кратките форми на were not и was not. Отново имаме след това смислов глагол с окончание ing. Въпросителните изречения се образуват, като извършим инверсия. Разместваме местата на формата на глаголата съм с извършителят на действието. Were you studying when she called? Тук обърнете внимание, когато имаме трето лице единствено число, използваме отново was. Нека да разгледаме кратките отговори. Кратък отговор на въпроса. Were you studying when she called? Е yes, I was. И отрицателният кратък отговор no, I wasn't. При трето лице единствено число was he, she or it studying when she called. Кратките отговори са yes, he was, no, he wasn't. По този начин се образуват изречения в минало продължително.